20 ползи от марихуаната. Подобрява съня, подобрява настроението, повишава нивата на енергия. Канабисът подобрява паметта и концентрацията. Облегчава силна болка. Канабисът също така помага при диабет. Канабиноидите се оказва, че подпомагат организма по време на химиотерапия при заболяване от рак. Облегчава мигрена и главоболие. Оказва се, че канабисът регулира добре стресът и тревожността. Канабисът помага при депресия, помага при епилепсия, помага и при глаукома. Вече е проучено, че канабисът подпомага при болестта на Алцхаймер. Подпомага при болки от артрит. От известно време е известно, че има и благоприятни качества при ХИВ и СПИН. Канабиноидите също така са супер благоприятни при възпаление на организма. Всеизвестен факт е, че марихуаната помага при Паркинсон. Също така се оказва, че канабиса помага на хора да се откажат от опиаяти. И едно от